Може ли да го озвучавам? Както желаеш. Не остарявай, любов! Моля те, не остарявай! Не остарявай! Чули ме! Старичка си. Любовта ли? Ти да не си като Челдън, бе, да харесваш влакчета. Що пък не? Не Това съм, там е гарата. не съм те припознавал като гений. Ние от този път ли дойдохме? Ето там долу. Леон е там. Прекрасна гледка, какво ще кажеш? Къде е това ли гара? Да. Да. Къде е аквапарка? Мани готово парк, бе. Там където снимам сега. Долу горе е аквапарк. Уния фонтанчета е там. Точно там, да. Виж какъв грозен квартал, Супер гаден. Да. Що бе, добре изглежда геометрично. Геометрично, да, ама иначе. Е, това е Петър Велков.